Уникална операция беше извършена в Плевен. Лекари извадиха 15 см пръчка от мозъка на мъж. Случаят е безпрецедент в света. Екипът на доцент доктор Йордан Панов оперирал 57-годишен мъж, след като той паднал в двора си и бамбукова пръчка пронизала орбитата на окото му. Пръчката пробила черепа и стигнала до малкия мозък, като причинила голям кръвоизлив. Две седмици след операцията пациентът вече е добре, движи крайниците си и дори вижда с пострадалото око. Наложи се да импровизираме. Решихме да направим операция на малкия мозък с отваряне отзад. Да изчистим кръвните съсереци, да спрем кървенето, да изчистим от кръвта тази кухина, за която споменах. И при отворено оперативно поле, за да имаме достъп при евентуално кървени, вече да направим опит да изтеглим чуждото тяло през окото обратно. Това е бамбукова пръчка, която е всъщност 15 см е била в главата и мозъка. До тук това е мястото, точно маркирано, точно на окото, малкото кръвонасядане, вече съвсем повърхностно.